Пастърви няма, обаче хванах някаква дервенджийка. Аз поне така ги наричам тези рибки. Малка агресивна рибка. Или по-точно някаква лещанка дебела. Не е лещанка, дервенджийка си. На воблера се хвана. Пастър още не съм хванал. Мътната вода си оказа думата. Много омраза да е мътна водата и да съм за риба. Обаче реших да поостана 27 минути да пробвам. Това мястото е толкова обрасло, толкова диво, толкова недостъпно, че едва се справям. Тук е реката, гледайте каква е. Няма откъде да миниш. Всичко е закупено. Не може да няма някакви риби. Обаче няма как да ги видя. Ай, риба. Ето. Ще пробвам още 10-15 минути и тръгвам.